след свалянето на брекетите, организмът има тенденция да върне зъбите си на старите си места. Затова, за да направим стабилно това нещо и стабилна захапка, е необходимо да се носят ретейнери. Ретейнерите биват два вида. Едните са подвижни, т.е. могат да се свалят и да се слагат, а едните са неподвижни, т.е. от кучки до кучки зъб, от вътрешната страна на зъбите се залепват специални пластинки, които задържат този резултат много дълго време. Обикновено процедираме така. В началото слагаме подвижни ретейнери, които представляват подобно на алайнери. Те са прозрачни и никой не разбира през деня, че сте с ретейнери. А след като минат година или 6 месеца, ние може да поставим вече фиксирани ретейнери. Имайте предвид, че носенето на ретейнери зависи и от първоначалното състояние. Ако зъбите са били много неправилно разположени, захапката е била много тежка, носенето на ретейнери ще бъде по-продължително, отколкото при пациенти, които са имали много по-малки